В последните няколко седмици отново се заговори по темата за скритите послания, съобщения и символи, маскирани в рекламите, песните и филмите, които гледаме. Сигурно сте наясно, че компаниите обичат да ни въздействат подсъзнателно чрез различни похвати и така да изпълняват главната си цел. Те да продават, а ние да купуваме. Днес искам да разгледаме най-интересните такива примери. Затова останете до края на 11 скрити послания навсякъде около нас. Забелязахте ли преди малко в интрото 25-ият кадър на новата ми книга "50 невероятни места в България"? Това е един похват, който се използва в миналото. Аз просто искам да вмъкна да ви кажа, че е вече наличен по книжарниците, както и онлайн. Линкче има долу в описанието. Благодаря ви. Хората са животни. Както всички животни на планетата, така и хората са водени от своите първични инстинкти. В нашето ДНК просто е заложено да се размножаваме и да се продължим като вид. Компаниите са напълно наясно и използват това ни влечение на подсъзнателно ниво. Вие може да не го видите така ясно, но пък мозъкът ви го вижда. Добавянето на скрити изображения с сексуален характер се използват в киното и рекламите от много години. Започваме с най-очевидното. Разголените жени и мъже в рекламите и видеоклиповете на песни. Особено в жанра лачалга. Има ги навсякъде в козметиката, но също и при газираните напитки, както виждате на вашите екрани. Дали са оставени просто като закачка или пък грешка? Едва ли. В постерите на филмите също има кодирани неща, като най-известният случай е от "Мълчанието на агнетата" и известната картина от Дали. Да не говорим, че думата секс се изписва къде ли не по рекламите, дори е закодирана в някои детски филмчета. Учени са направили експеримент с цигарите Marlboro, с който доказват, че дори много скрит сексуален елемент влияе на хората подсъзнателно. Снимките са с лошо качество, но схващате какво има на тях, нали? При наблюдение на изображението с закодирания сексуален елемент са били засечени несъзнателни промени в тялото, като например повишена телесна температура и пулс, повече потене, учестено дишане и така нататък. Докато при другата, без този елемент, всичко си било нормално. Обяснението на цялото това нещо е много просто. Асоциирайки даден продукт с наш първичен инстинкт, ни кара да го консумираме. Продуктово позициониране. Мислите си, че Nokia-та в ръцете на Нео от матрицата е напълно случайна ли? Всъщност не. От компанията са се разделили с $10 милиона, за да може да е техният телефон. Това обаче, скъпи приятели, се връща и то многократно в продажби. Терминаторът съвсем така случайно минава покрай машина за пепси, нали? Не. Това струва на компанията $3 милиона. Дали героите във филмите ще използват продукти на Apple или пък на Samsung, много зависи от това, кой ще плати повече. Общо взето, продуктовото позициониране е един от най-ефективните методи за реклама. Така у зрителя се създава това усещане за доверие, защото техният герой от филма използва еди кой си продукт. Подсъзнателно те вече са облъчени, че е добър. Аз лично съм отказвал договори за газирани напитки и вериги за бързо хранене, защото не бих стимулирал купуването на вредни продукти. Това, което бих стимулирал обаче, е вие да пестите пари. Използвайте промокода CLASH12 за Ozon.bg и да клашаш за Ардес. Въвеждайки ги всеки път, освен отстъпката, помагате много на канала, за което ви благодаря. Илюминатите. Скритите символи на илюминатите или пък масоните не са чак толкова скрити. Наблюдателни хора ги откриват навсякъде около нас. Знаете за пирамидата с всевиждащото око върху доларовите банкноти, което се смята за символ на тази тайна организация. Къде обаче ги виждаме отново и отново? Много популярни изпълнители, като Бейонсе, Кanye Уест, Риана, Лейди Гага, Джей-Зи и други, често показват с ръце този знак, наподобяващ пирамида. Какво точно се опитват да ни кажат, не можем да бъдем сигурни. Но да се повтаря толкова често и то от толкова много звезди, вероятно има някакъв смисъл и значение.
Символика и текстове, свързани с това тайно общество, се намират и в анимационни филмчета за деца, като например ето тази сцена, където зад Чичо Скруч ясно се вижда надписът Ask about Illuminati. В превод Питай за илюминатите. Защо е позициониран точно във филмчето с героя, който държи най-много пари? Оставям на вас да прецените. Продуктът ми е много по-добър от продуктът ти. Знаете ли защо на много места има вендинг машини на конкурентни марки една до друга, като например Pepsi и Coca-Cola? Така, скъпи приятели, подсъзнателно човек има избор между две напитки и е много по-вероятно да си вземе една от тях. Ако на същото място имаше просто една машина, то тогава изборът на подсъзнателно ниво би бил дали изобщо да си вземем напитка или по-скоро не. Статистиката сочи, че има в пъти повече печалби при първия случай и така се намира симбиоза между брандовете. В Щатите обаче на компаниите им е позволено да се нареждат една друга, да се закачат. Така, например, един Хелоуин от BMW пуснаха ето тази снимка с текст „Вече всяка кола може да се облече като любимия си супергерой“. От Мерцедес не останаха длъжни и върнаха. Това наистина е страховит костюм, особено с тези бъбреци. Coca-Cola и Pepsi също постоянно се нареждат една друга. Най-противоречивата им реклама е където едно момче си купува кенчета кола, само да се качи на тях и да достигне Pepsi. От Coca-Cola казаха за същата реклама, че пък тяхната напитка по този начин помагала да достигнеш целите си. При друга тяхна реклама, една и съща снимка, но със сменен текст, работи по различен начин. Пепси казва: „Пожелаваме ви страховит Хелоуин“, а от Coca-Cola всеки иска да е герой. Хората масово си мислят, че така двете компании се надпреварват една с друга, но всъщност, скъпи приятели, те работят заедно и то с цел повече продажби. Страх. Малко по-рано във видеото ви показах примери за използването на първичните инстинкти на хората като инструмент за подсъзнателно влияние. Тук поставям още един такъв, а именно страхът. В редица реклами могат да бъдат открити скрити символи и изражения на хората, които предизвикват страх у гледащите на подсъзнателно ниво. Това се нарича невромаркетинг и целта е да предизвика любопитство или пък чувство за покровителство от таргетирания клиент. Най-често даваният пример е филма „Корабокрушенецът“ с Том Хенкс. Уплашеното му изражение в комбинация с заглавието предизвикват въпроси у евентуалния зрител от типа какво точно вижда, защо е уплашен, на остров ли е и така нататък. Това е един от най-финансово успешните филми на актьора. Аз също използвам този похват в някои от тъмнейлите си, както може да видите. Много важен обаче е балансът. Изпуснеш ли го, може да попрекалиш. Само антицигарените реклами си позволяват по-голяма доза страх. Тайните звуци. Друг вид съобщения, които ни действат подсъзнателно, са звуковите. Обикновено са под формата на фонова музика в основното аудио на рекламата. Не се чуват ясно, но пък мозъкът ни ги възприема и обработва. Целта им е да се ангажирате, да ви грабнат вниманието и съответно по-късно да купите конкретно нещо. В един британски хипермаркет е направено доста интересно проучване, което абсолютно доказва, че звуците или фоновата музика ни помагат при избора на дадени продукти. В магазина са предложили два вида вина на промоционална цена. Едното с произход Франция, а другото Германия. Започнали да пускат усилено френска музика известно време, което довело до повече продажби на френското вино. И съответно, когато започнали да пускат немска музика, другото вино се харчило повече. Противно на очакванията, бавната и спокойна музика води до повече продажби, отколкото бързата и агресивна такава. Коледните мелодии пък са абсолютните царе на подтикването към пазаруване. Те изобщо не са случайни. Логата на компаниите.
Формите, цветовете и символите, вплетени в логата на компаниите, са сложени там, за да ви вдъхват доверие и да ви накарат да използвате продуктите им. Има доста некадърно направени лога без абсолютно никакъв смисъл, но пък има и хиляди такива, чиято изработка е достигнала до крайната си цел. Най-видният пример за правилно позициониране на подсъзнателен елемент е логото на FedEx. Ако се вгледате добре, може да забележите стрелката между буквите E и X. В случая тя е символ на движение напред и бързина. При жилет имаме рязко отрязани G и I, символ на самообръсначките. А забелязали ли сте танцуващата мечка в логото на Toblerone? Adidas пък е изписано с малки букви, за да се фокусирате върху лентите, изобразяващи планина, която да изкачите напред и нагоре. Подсъзнателно дясното е символ на пътя нагоре и напред, докато лявото надолу и назад. Ако искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала. Цъкнете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Благодаря ви! Видно скрити съобщения. В момента гледаме реклама на KFC от преди доста години. Забелязахте ли нещо странно? Предполагам, сте се фокусирали върху големия надпис 99 цента за бургер, но видяхте ли доларчето маскирано в салатата? Обзалагам се, че сте го пропуснали. Това се прави не с цел да допълни факта, че струва само $1, ами снимката или видеото да се изпрати на приятел. Или айде в онези години да се питат едни други дали видяха нещо подозрително в рекламата на KFC. Смята се, че един от най-видните примери за подобен тип маркетинг е на Samsung от 2014, с който буквално въведоха думата селфи. Става въпрос за Оскарите, когато Елън Дедженеръс прави най-известното селфи на планетата. Дори да напишете тези думи в Google, ще ви излезе именно то. Направено е със смартфон от Samsung. На всеки му е ясно. Като инструкциите на компанията, доколкото се знае, преди това са били: просто направи си снимка от сцената с нашия телефон. Тогава водещата изобщо не предполага, че толкова много и толкова известни хора ще застанат в кадър. Това просто идва като бонус за Samsung. Политиката. През последните 2 години в България се проведоха цели 3 гласувания за правителство и така като гледам ще имаме и 4-то. Преди всяко едно такова гласуване, по телевизията, на плакати и билборди, виждаме лицата на кандидатите, които се опитват да спечелят доверието на хората и респективно повече гласове. Позите, които заемат, думите, които се изказват, жестовете, които се правят, дрехите, с които са облечени и дори тонът, с който се говори, изобщо не са случайни. Всяко едно действие на кандидатите е премерено и предварително обмислено, защото има една цел – да ни повлияе. Сега обаче ще ви покажа откъс от клип от предизборната кампания през 2000-та година на вече бившия президент на САЩ Джордж Буш. Първо го изгледайте и след това ще коментираме. Видяхте ли го? След съмнение на мъж, че е видял нещо странно в рекламата, и то точно преди края, той паузва и бие алармата за огромен надпис РАЦ, в превод плъхове. Обяснението от щаба на Буш е, че надписът съвсем случайно е попаднал там, а някои дори казват, че изобщо не могат да го видят. Експерти по маркетинг и реклама твърдят, че надписът за плъховете изобщо не се е появил случайно там. Този, който го е поставил, има за цел да вмени у зрителя, че опонентите на Буш са неприятни като плъхове. Парите. Колкото и да навлизат безкасовите плащания с карти, все още много хора по света използват като платежно средство банкнотите. Тези цветни хартийки обаче също съдържат символи. В еврото, например, виждаме мостове и прозорци, символизиращи отворената общност. В българските банкноти обаче, ако се загледаме, също има символи, които са доста смущаващи. От задната страна на 20-левката е изобразен лъв, който е националният символ на България. В гърба му обаче има забит някакъв остър предмет. Същите подобни предмети са забити и в Народното събрание.
Символиката на това своеобразно копие е неразбираема, но пък едва ли е позитивна. В следващата емисия през 2020 година копията мистериозно изчезват. Знаехте ли, че и в петолевката също има странни неща? На гърба й, например, има бременна жена, нарисувана анфас, а зад нея пипала. Същата или друга жена е изобразена и в профил, като лицето й липсва и през него минава сърп, който е символ на смъртта. В новата емисия на петолевката тези елементи не са премахнати. Ежедневните символи. Всеки ден се налага да работим с символи, но рядко знаем техният произход и смисъл. Най-простият ежедневен пример е този, който познаваме на български като маймунско А. На английски той се нарича ед. На еврит, например, обаче е штрудел. На шведски е познат като слонче, а на холандски като маймуноопашка. Корените му не са напълно известни, но се смята, че е символ за латинското ад, което се превежда като към или на. По-късно пък, през 16 век, символът е обозначавал мярка за тегло. Тикчето във формата на V идва от veritas, което означава истина. С него обозначаваме правилното при избор. А пък символът за радиоактивност не идва от вентилатор, както изглежда. Всъщност, точката в центъра е атом, а трите лъча около него са трите вида лъчение – алфа, бета и гама. USB знакът е тризъбецът на Посейдон, символ на мощ, а окончанията кръг, триъгълник и квадрат са универсалността на този начин за свързване. Стигаме до познатия хаштаг, или известен на по-възрастната част от населението като DS. Първоначално обаче през 14 век това си е просто символ за обозначаване отново на тегло. След това се използва като съкръщение за номер. През 90-те пък познатата на нашето поколение Мирка го използва за групи и канали. А през 2007 Twitter го коронясва за групиране на теми и оттам става известен. Ако видеото ви е харесало, оставете по един поощрителен палец нагоре или пък ударете едно рамо чрез бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Абонирайте се супер лесно за канала, като цъкнете на кръстчето с моята снимка тук горе и после камбанката, за да получавате известие, когато скача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да запълните със знания и факти ли? Няма проблем. Бързо цъкайте на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!